пикови флекси, тая така наречена да държащ и повече, да се каже, натовари или напомпа мускулите, че няма смисъл да се тренира преди състезанието, няма смисъл да се тренира мускулите, че няма храна достатъчна да се нахрани, тъй че сме на състезателна диета. За храната и за диетата и за тренировките ще поговорим малко по-късно в предаването. Разкажи ни сега от кога състезаваш, от кога тренираш, за къде състезаваш, тъй като в България си от не толкова време, наполовина българин си. Разкажи ни повече за теб и за твоята тренировка. Всичко започна преди 4 години, се занимавам с културизма. Състезателната ми кариера имам зад гърба ми 6 състезания и това ще е 7, което ще следва след 6 дена. От 3 години съм тук, бях студент в Медицински университет, как се прехвърлих после в НСА и уча културизъм. И много съм доволен, че съм там, има какво да се учи определено. Това е. Добре, знам, че си станал републикански шампион в Гърция на Нава. Някакви други титли имаш ли? Имам от миналата година 3-то място на фитнес младежи и 2-ро за културизъм младежи. Това е от 2007. А от 2008, преди приблизително 10-15 дена, взех 1-то място за културизъм младежи и 2-то за фитнес на Нава. Добре. Останете с нас, за да видите наша тренировка за ръце и трапец след минути. Започва красота и сила. В днешното предаване ще ви запознаем с Георгиос Сърбинов. Републикански шампион по културизъм до 90 кг в Гърция ще ни покаже как тренира непосредствено преди състезание. От предсъстезателната му подготовка остават няколко дни. Дни, в които всеки състезател има своя стратегия на трениране, хранене и обезводняване. Останете с нас, за да разберете какъв е плана, който Георгиос ще следва, за да стане световен шампион при младежите. Преди да започнем първото упражнение, Георгиос, разкажи ни как тренираш сега в твоя състезателен период, предсъстезателната подготовка. Аз ползвам супер удължени серии, тренирам за ръце, кикбак и като завърша 5-6 достатъчно повторение, защото съм много концентриран и с така наречена пиковата флексия, отивам и фащам площа кривия и правя супер серии с бицепс. Добре. Имам предвид как тренираш по принцип за всичките мускулни групи по време на предсъстезателния период, не правиш нормални тренировки, както да речем за качване на мускулна маса. Какво променяш, когато си вече в крайна фаза на тренировките? Почти нищо не се променя в тренировъчната програма, тъй че като всичко прави диетата, разликата. Почти нищо. Значи това, което се променят е 2 повторения повече или по-малко, зависи от чувствата и това е. Добре, по-малко почивки правиш по-бързи упражненията? Почти няма почивки, тъй че в състезателния период много бързо се променят повторенията и серии, така че въобще максимално 15-18 секунди, тъй че целта е да задържам пулса и да горим мазнини и да оформяме мускула. Но колкото в основния период, точно обратно, т.е. става от много бавни повторения, от 12 до 16 секунди продължителност, се почива от 1 до 1,5. Добре. Кое ще бъде първото упражнение? Каза кикбек. Колко серии ще изпълниш и какви повторения? Ще изпълним 2 серии за кикбак и 2 серии за сгъване на крива щанга слот за бицепс. Повторенията са около 6 до 8 и за 2. Добре. Покажи ни сега как ти изпълняваш това упражнение и как правилно трябва да изпълняват нашите зрители. Фащам дембелчетата и препоръчвам в правата лежанка да се легне с лице към нея. Взимат се дембелчетата успоредно с
ребрата да няма или надолу, успоредно и правим следното. Задържаме 2 секунди и спираме до тук. Тъй, че ако паднем до тук, се отпуска трицепса. Дишаме. На флексията вадим въздух. Долу поемаме. Тук аз бих искал отново да повторя това, което ти каза за това изпълнение на упражнението. Много важна част. Горе, локтя да бъде, както ти каза, минимум на хоризонтално положение. Не бива да пада надолу, така улесняваме естествено трицепса. И когато спускаме, да не пускаме до вертикалата, или пък още повече надолу да се люлееме, да засилваме, а да спираме леко назад и до пълно разгъване горе с леко спиране. Точно тогава ние ще имаме пълна контракция на мускули и максимално изтощение, без той да почива в долната част. Точно така. И като приключиме, веднага почвам да се скриват щанга изгъване на бицепс, тъй като са най-близки антагонисти и имаме много по-добро кръвонапълняване и същевременно много повече обем на мускулатурата. След кикбека трябваше веднага да се обърнем към кривия лоз да направим бицепса. Винаги ли правиш това упражнение? Да, винаги го правя с това упражнение, защото винаги след кикбака вкарвам изгъване на крива щанга с бицепс, защото има най-добро кръвонапълнение, тъй като ръцете са изоставаща група. Нека да започнем, но искам преди това да отбележа, че кикбак го правя с 2 ръце. Причината е, защото няма почивка между тях и ако има кикбак с една ръка, почива повече другата. Тъй, че затова го правя с 2 ръце кикбака и веднага хващам крива щанга и почвам изгъване на бицепс. Тук искам да отбележа, че основната грешка всички на сгъване на бицепс, което правят, е или читинг с кръста, или така наречено отлепване на лактите на горната част, а то правилното изпълнение трябва да е успоредно към туловището и като сгъвнем до тук, до прав ъгъл, леко извъртим китите назад и напред, за да може да има пълна амплитуда на бицепса. Това с китките го забелязах и аз по време на упражнението, което направи и тък му мислех да отворя и аз тази тема, тия засегна преди мене. Това го прави още Том Плат, всъщност Лари Скот исках да кажа, отчасти на някои упражнения за бицепса, но напълно за всяко едно упражнение за бицепс го е правил и Арнолд Шварценегер. Много хубаво нещо, което изолира най-вече предмишниците и работим повече с бицепса, също това и като завъртим малко повече малкия пръст и така проблемата вътрешна част, вътрешна глава на бицепса. Много хубаво нещо и препоръчвам всеки да го прави.
от долу като тръгне нагоре, през цялото време китката трябва да виси.